Днес ще правим предизвикателство или истина с тези дъвки. И този младеж ще участва. Да. Ето. Да, няма. Плешивото. Добре. Кой първи ще тегли? Аз. Добре. Това стани. Мисли, че това е къде. Чакай, клекни тук да може да видим. Клекни, бе! Клекни тук. Добре, прочети си ги. Кое е от трите? И отзад. Айде, аз ще държа телефона. Аре, чети си предизвикателството на глас. Истина. Каква свръхестествена сила би искал да притежаваш? Каква? Чакай, че не съм видим от прозореца. Така да го нагода. Искам да бъда човека телепорт. Добре. Се телепортирам по чината да няма. И сега си изяш. Си ги ядем. Ма ще ги дъвчеме така една по една и ще напълним устата. Да. Така. Аз съм. Ма дали има и предизвикателство? Да, то е предизвикателство. Ако можеш да усилиш... Ето има тук също. Знам, бе. Някое от сетивата си, кое би избрал истина или Да, бе. Кое от сетивата ти искаш, нали, да ти стане по-добре? Ще пробвам друго. Може го изяш. Сега те раздадеш дъвката. Давай. Така. Сега сте. Чакай, бе, аз не съм я взяла. Да дъвче по-бързо. Ако светът спреше да издава звуци, кои щяха да ти липсват най-много? Той е младеж. Звуци ли, бе? Ти беше умно. И той така ще пее в училище? Да, и както ви казал, как ти викам, любо, ти се седиш да си добърчаш внимание. Да, ето е само, че ми липсва. Сега е време да ядем. Айде, я ръпай. Тръпай. Да дърпам или да ръпам? Дръпа. Какво? Предизвикателство. За мен. Не, ще почай от тук те. Това са 3 предизвикателства при мен. Да. Ето виж, и отзад има още 2. Виж, първото предизвикателство. Говори за секси глас. За дъвки. Такива са. Ай, говори. Чакай си измисля. Младежи го прави. Скъпи, ходим на дискотек. Мързи. Ако щеш. И аз. Предизвикателство. Говори с приятелите си на различен език в продължение на час. Клипа ни не е толкова. Така че това няма го правим да видим. Напиши СМС красив си до произволен номер в телефона си. Телефона ми е тук. Така че трябва твоя. Какво? Да напишеш. Не, трябва аз да напиша на някакъв номер. Да. Да, не, всъщност дай. Ще напиша моя номер и ще напиша съобщение. Не да е на моя номер, верно. Че моят телефон в момента снимам с него. Ним. Ним, ляска до ухото, бе. Не гледам. Ама каква ти са намокри. Поставя с телефона в съобщенията. Мале па ми падна телефона. Съобщението така. Дай, да тази трябва да си го напиша аз. Опа, чакай, къде съм аз, бе? Къде съм аз, бе? Ти имаш ли мака приятел? Ники.
Дай на мен, де. Не кай, бе. Не знам, бе. Чакай, да аз. Явно не може. Това ти е другото. Предизвикателство. Нямам друго. Тия беха. Чакай, не на произволен номер са казали. Ето от те. Накай. Дай. Дай, верно. Напиши му нещо. Тук си пише, какво те да му напише. Къде ми е дъвката, бе? Напиши СМС, красив си. Ще напиша келеш си. Келеш? Красив. Ти отлично ти напиши. Красив си. Изпрати. Don't believe it, just might. И аз ще. Абе, чака, бе! Мамо, това ме е втора дъвка. Не мога да мога и О, годно. предизвикателство. Бучи от това. Така. Обратно е. Чакай, бе. Добре, предизвикателство. Вземи си душ с дрехи. Няма Без как да... сипанията. Няма време. Няма как. Да. Няма как. Джохам да Ти това ще